Аз съм Вика, това е братовчетка ми Пипи, както помните. Сега съм с чисто ново облекло. Миналия път не ви показах, но съм съвсем нова. Преди бях облечена като котка. Чакахме да кръстим още малко шоуто котешки букаташи, но решихме да букаташите просто. Извинете за това, което сигурно слушате, ама това е заради нашите, как да кажем, лели и чичовци. Родители, да кажем. Аре да лягаме, защото съм пуснала чудовището този път. Ти до мен ли реши? Не! Не мога да левни! Падах на долния етаж! Добре ли си? Ох, аз съм гладна. Първо да вечеряме, бе, човек. Да вечеряме. Да, какво искаш за вечеря? Пай! Добре, да. Колко си гладна? Наполовина ли си? Добре, значи една бисквита ти трябва, май. Аз взех няколко бисквитки. Добре, аз ще си взема пай за вечеря. Да. На масата! Ами няма значение, са лека нож. Опа. И не лягай този път на моето легло. Не, просто... Извинете за виковете пак, защото и в миналия епизод викахме. Не, просто исках да оправя на сътрудите, бе, не искам... Извинете за това. Не искам да... Легна в моето легло. Телепортна. Добре, аз ще ида в гората и ще кажа, ако съм се изгубила, да се телепортна при тебе. Ти стой в къщи за всеки случай. Добре. Оля, Арена, искаш ли сега да се изгуба? Така да си обикарам и да се изгуба. Добре. И да се върна. Сега това нарочно ще го направим, за да видим приложението действа ли. Ако ли не, ще се открием, защото един път братовчетка ми се изгуби в Майнкрафт и едва успяхме да се намерим, ама успяхме да се намерим. Как мразя. Спирам чудовищата, защото все пак съм сама. Чуле? Добре. Яве, спрях ли ги? Да. Добре. Браво, Блонди. Аз още виждам къщата. Ти трябва да избягаш. Аз имам от... Вече не я виждам хубаво. Чакай сега да се телепортирам. Това ли беше за телепортация? Да. Не се телепортирам. Трак. Аз съм в фермата. В коя ферма? Не знам. Я да влеза в къщата, защото това приложение не ще. Аз се пробвам. Защо ти може? Аз се телепортирах, ето. Тук съм забрала, трябваше да натисна. Кое е направила? Забравила. Ох, добре ли си? Аз ли бях случайно? Ей, тук трябваше да натисна, виж. Да. Тук където пише Вики и там нещо си друго. Сигурно се чудиш, защо пише Вики Алекс и после Трифонова. Трябваше да пише Виктория Александра, но явно по-точно моята майка там ми пише името, защото аз преди много не разбирах от телефона си. И тя ми е написала Вики Алекс Трифонова. И сега е така, извинете за това, но иначе Ключи, чудовищата, искам да угодея. Извинете за това. Иначе такова епизода, първият епизод беше направен вчера. Добре, да. Сигурно се чудите дали тук сме богати, да, но не сме богати колкото в другия свят, но просто тук според моята братовчетка е по-забавно и искаше да дойдем тук. Сега, какво искаш, чудовищата? До края ли? Да. Братовчетка ми е мъничко, да не казвам, откачена понякога. Не Шегувам се. Шегувам се. Извинете малко. Извинете за забавянето.
Добре, братовчетка ми... Братовчетки. Що вече не слизаш долу? Аз ще проверя през терасата. Нищо не виждам. Никакви чудовища. Това зайче ли? Зайче ли? Зайче ли? Да, зайче. Бегалци! Отвори ми вратата! Готово. Ами ти си... Какво си правиш, бе? Аз нещо към входа. Къде? Какво правиш така в момента? Енчантнати меча. Твоя меч? Да. Аз съм на 2000 левел, така че мога да се енчантвам каквото искам. Не съм като да съм на първи левел. Ама аз нямам... До твоя левел аз съм... 1000 някакси. Аз съм 2000. Чакай. Защото моето приложение е по-различно от твоето нещо. Ето ги зайците. Ой, толкова кодичка ще си имаме. Чакай да ударя едно. Не мога да ги ударя. Ако пък махна клетката, те ще изкочат. Да. Ще ми донесеш ли една такова диамантена кирка? Енчантни ми, аз после там... Чакай малко и искам да те изненадам, ама не ги гледай. Не мога да дойда. Готова! Евелите, какво направих? Какво да прави? Това си картини. Не! Грозно е! Много са картините. Махай ги! Ще ги пазиме за училището, нали ще правим училище? По една картина на легло, повече не. Стигат ни толкова. Ще ги пазим, защото нали ще правим училище. Добре, хайде да идем за дърво да събираме все пак. Училището няма да се направи само. Ето. Готово. Опа! О! Дай да отворя честа! Но ето е ред. Аз се ударих с ръка. О, съжалявам. Ау! Да не го беше правила. Дали знаеш, че имам приложение за телепортация? Да, ма аз излезнах от играта. Сърдита съм, че не ти говоря повече. Чао. Чакай. Аз отивам за дърва. Нали нямаше да ми говориш? А? Нали нямаше да ми говориш? Какво? Нали нямаше да ми говориш? Говориш ли? Нямаше да ми говориш. Не. Аз ударих с ръката опът само. Хайде, нали трябва да идем за дърво? Имам меч, който пали. Ето ти той. Той пали? Аз имам палещ меч. Не ти. Не е палещ. Аз имам палещ. Я? Я ми го покажи пак. Ето. Как си го направи палещ? Виж. Искам и аз палещ. Дай да покажа. О, ти ме убиваш! Виж да ти взима. Цъкаш тук. На енчант. Цъкаш тук. Ето ти го. Сега аз ще се удара. Защото ти ме удари. Вода! Къде има вода? Не знаеш къде има вода? Аз така ще направя сега такова. Това. Брадвата. Елате по зайче. От тук ли се правиш? Чакай. Кое беше? Това? Не, ето, това е запалимо. Значи второто две.
И тук. Готово, запалимо. И сега ще си ги умножа даже. Аз съм гладна, ще ми дадеш ли за ядене? Да, ела. Ми чакам. Чакай. Оле, аз нямам брадва вече. Дай една брадва. Нямам брат. Ми донеси. Сложи храна. Донеси една. Мога. Поне ми дай храна. Ми аз ти дадоха, ма ти си тръгнал. Значи тогава... Оф, аз отивам да си взема от хладилника. Добре. Време е за обяд, идвай. Не, закуска, ние не закусвахме, идвай на масата. Чакай малко е. Сега тук какво искаш за закуска без бисквити? Какво искаш? Чакай. Аз съм зубай. Пай, искаш ли? Чакай да видя. Но нещо. Пай си наистина. Идвам. Какво искаш? Аз имам храна. Ама за закуска искам заедно да вечерям. Да закусваме. Не. Ма какво искаш? Аз съм си харесала нещо. Взела ли си го? Да. Ама аз да не съм угодняла и чакай да угодня. Ами аз съм гладна много. Тичай, за да можеш да отгладнеш. Не съм права. Ето, отгладнява си. Ама искам много да угодня. Ма аз отгладняй колкото мене. Дай букета. Айде, идвай на масата. Чакай. Горе. Айде, готова ли си? Да. Аз се наядах. Почти. Ето, ако излезеш, аз ще си храня. Бисквити! Оф, сега нямам време да правя брадва. Няма да мога да излеза, за да насъка дърва за училището. Това се стъмваш, чакай. Добре хора, дано ви е харесал и до другия път. Чао!